Здравей, как се чувстваш като тинидо? Много добре се чувствам. Много чил, много се радвам, че съм тук. Това е много хубаво, което се случва. Ева на Мария Бонева, че го прави. Това е адски добре за хип-хопа. Какво ще зарадваш феновете ти тази година? Ще ги зарадвам с парчета. Надявам се хитови. Сега март месец ще излезе едно дуетче, но няма да кажа с кого. И се надявам тази година да е три пъти по-силна от предишната. Добре, пожелаваме ти до година още по-големи успехи. Благодаря много и на вас.